малко назад. Браво на Руми, носи си купата. Само така, и медала. Разкажи сега, Руми, как разбра за нас. Добър вечер на всички. Казвам се Румяна. Много се радвам, че успях да попадна при групата, защото определено има голям ефект. Приятелка ме доведе, която се беше записала и така спазвах режима сериозно, както ми казаха, и се получиха нещата и то лесно, без глад. По колко вода пиеш? Ами вече до 5 литра стигнах. Браво! От литър и половина. Страхотно, Руми, много се радвам. Ти си с най-добрия резултат до сега. И продължавай в същия дух. Така ли се мъничко, че се вижда само коса? Така ли? Разкажи накратко и ти, как си така, в същите въпроси. Аз съм Галя. Случайно в ръцете ми попадна едно вестниче и там прочетах за тази група за подкрепа. Реших да се обадя веднага, защото оставаше само един ден до началото. Обадих се, даже помолих да ме изчакат, за да ме премерят, да ме запишат и така. Искра и Дари, моя личен консултант Дари Петкова, ме изчакаха, премериха ме, записаха ме и с най-голямо желание тръгнах, защото аз цял живот съм била много слаба, но като навърших така една определена възраст, почнах да качвам килограми. И не се чувствах комфортно, не се харесвах сутрин пред огледалото. Каквото и да си сложех и да си облечех, все не ми харесваше. И това беше най-вече мотива, нали, да се запиша в такъв курс, да махна всичко излишно, което имаше по мен. И честно ви казвам, сега се чувствам едва ли не и по-млада. Браво, браво! На всички пожелавам успех от тук нататък и на новите групи, и на вас, скъпи консултанти. Много хора да радвате с намаляване на теглото. Благодаря. Благодаря ти. Заповядай. И аз ти благодаря. Дари, и на теб благодаря най-вече. Дари, да. Аз ще ти благодаря, защото се гордея с стойката. Ела, Дари, за малко. Елада да ни штракне да се участват в нашите групи, да има такива резултати. Така че, Дари, снимайте се. Аз също благодаря на Галина Петрова, защото тя беше много изпълнителна. Почти всеки ден се чувахме по телефона и тя изпълняваше всичко. Просто беше много стриктна. Може ли такова чудо до този красив мъж да бъде? А сега вече нещо хора Браво е на човек, браво! Благодаря, да. Ядай. Успех. Много ви благодаря. Да, снимку заедно направете. Снимайте си вечките. Браво на треньора! Аз спомням, тя ми каза по телефона, след като се чухме, тя каза: Дари, аз ще се постарая да не те изложа. И наистина, Диди, постарава се. постара се. Елена Стойчева да дойде при мене и Веселина с нея, с нейния консултант и двечките. 3,1 кг, 3,1% мазнини, общо 7,4 полезно тегло, 56 см поликолки. Браво! Супер! Продължаваме в същия дух. Снимка. Много благодаря. Браво на треньора!